Мамо, там ли си? Майка ти, кога се връща? Няма да се връща. Влизаш, закъсняваш, не поздравяваш, не се извиняваш. Какво е това възпитание? Ни аз това се чуя, бе, госпожо. Аз много го обичам, госпожо. И 9 лайка за 2 часа, човек. С най-голямата лига, когато се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години са блъска там сама. Само ти да отидеш да учиш рисуване. Колко струва билета? 2310 лева в едната посока. Но това не трябва да го платим. Иначе, край. Трябва да ми пари назаем. Аз нямам. Нещо не можем да измислим. Не знам дали можеш да мислиш до толкова. Ще отидеш, дитка. По интуиция го чувствам. Зори, ти си станала много хубава. Ще да си известна бе, Зори. Не може дъщеря ми да ходи като проститутка по улиците. Ти сега сед, че имаш дъщеря, така ли? Знаеш какво ще направя сега? Ще ти фръсна една двойка. И ще те оставя да повтаряш годината. Както на времето направих и с майка. Ти отиваш във възпитателното училище. Ти нямаш избор в тази ситуация. Ти къде са снимките? Абе, спри да се бриш! Майка ти ще са гордей с теб. Само за тебе мисля цял ден. Вах! Амче, ти много приличаш на нея. Ма същата си. Кото е писано да стане, ще стане.